здравейте! Аз съм Жиломир, вие сте в канала ми, благодаря, че го посетихте. Днес съм в града Пловдив и както често правя, когато идвам тук, сядам на турското кафене до джамията. Аз поръчвам оригинално турско кафе, което е много ароматно. И също така силно. Друго нещо, което сме си взели, е това, значи се казва кумифе, но не съм сигурен. Те са толкова много видове вътре. И както виждате, сме с медицинските пиявички, които носим. Носим в Пловдив, така както имахме терапия в града и поставяхме на наш пациент медицински пиявици. Вечер са нощта на галериите и музеите. С нощта беше първата вечер на 15 септември. Беше много интересно. Обиколихме музеите в Стария град, като се запознахме с културата и бита на богатите пловдивчани в миналото. Се абонирайте за канала ми. Абонирането става с натискането на червения subscribe бутон под видеото от дясната му страна. Тук с всяко кафе дават на клиентите си розова вода. Също много ароматна. Горещо ви препоръчвам това място. Също така е доста сладка тази вода и е със силен вкус на роза. Имах терапия онзи ден в около Пазарджик, където така показах на един човек. Поставих му пиявици и му показах как да ползва клизмата, защото мъжа имаше запек. Каза ми, че подредена не ходи до туалетна. И го научих как да ползва клизмата. Донесох му клизма, дадох му я и му обясних как да я ползва, за да се нормализира всичко при него. На този човек цялото тяло беше в обриви и в пемки, което най-вероятно е от прекомерното замърсяване. Както виждате, медицинските пиявици аз ги нося с мен където отида. Ходил съм, чак до Турция съм ходил с тях. Дори до Англия. Но това е друга тема. Да, и в Испания съм бил с тях. На много места съм носил медицински пиявици и когато съм в България, ги нося по този начин,
в бурканче и с вода. И всеки ден ето така им отварям капачето, за да могат да дишат и им сменям водата. И после пак ги връщам. Ето че искат да избягат. Стояна. Дори тръгват да бягат. Много са бързи и пъргави тези пиявици. Можете да си поръчате такива от пиявица BG или на телефонния номер 0988 979 306. Това тук е много интересно, понеже... Понеже никога не съм опитвал. Това е като мляко с сурис, само че без сурис. Като кремче. Ето, както може би знаете, за да е истински вкусно, се сърба. Това е много важно, за да се усети истинския му вкус. Ще сърба. Още по-хубаво. Тук ме подканят да мляскам, обаче... Съм малко притеснителен да го правя пред камера. Извинете ме за което. Корен да върху. Няма, няма. Зад нас свират песента от Козия Трок, което дава допълнителна романтика на място. Баща ми често ме пита, като ям, дали не ми пречи. Мустака, дали не ми пречи. Това е интересно за смисляне. Не съм се замислял дали ми пречи всъщност. Но ето така, като направи, всичко си идва на място. Също така, използването по-често на салфетка, докато се храня. Ами, между другото, по-надолу има един турски ресторант от друг, в който пихме айрян, бит айрян. Също много вкусен и също го горещо препоръчвам. Това е кафето, което използват за когато гадателките гледат на кафе. То задължително трябва да е варено в джезве. Сигурно се чудите как се гледа на кафе. Ето така, човека, който пие кафето, след като го изпие, го обръща, чертае кръст. Много е интересно. Може, докато чака
бъдещето да се подреди, да се покаже, да си хапне кремче. Да си поразговори с пиявичките. Така, намери си едно кестенче, което е много интересно за държение и за стискане. Ето така се правя и това по някакъв начин ме успокоява и може би стимулира някаква мисъл.